Приказка за картицата, която се страхувала да излезе на светло. Имало едно време една картица. Тя копаела най-красивите тунели в цялата гора. Толкова красиви, че дори корените си шепнали един на друг. Тази картица има дарба, но никой никога не ги виждал, защото картицата не излизала на повърхността. Всеки път, когато някой я поканял, тя казвала: „Не съм готова, още малко. Първо да направя тунелите съвършени.“ Минали дни, после месеци, после години. Един ден край нейната дупка спряла катерицата. Попитала: „Вярно ли, че правиш най-красивите тунели в гората?“ Картицата се изчервила. „Ами, така казват.“ „Може ли да ги видя?“ „Не.“ „Защо?“ „Не са достатъчно хубави.“ Катерицата се усмихнала. „Интересно.“ „Какво?“ попитала картицата. „Единствената, която никога не е виждала красотата им, си ти.“ Картицата замълчала и катерицата продължила. „Знаеш ли, ако едно цвете реши да чака деня, в който ще стане съвършено преди да разцъфне, никой никога няма да разбере, че е съществувало.“ За първи път картицата подала носа си над земята. Слънцето било по-топло, отколкото си представила, а гората изобщо не чакала съвършенството й. Чакала просто нея.